загубихме. За съжаление, след изравняването не успяхме да задържим резултата, да организираме хубави атаки. Получихме два леки гол, но показахме, вкарахме един прекрасен гол от игра, не от някакви звучни положения или ситуации, в които според мен имаше фал при третия гол на ЦСКА, но това няма значение. Важно, че второто полувреме се опитахме да бъдем равностойни на отбора на ЦСКА. Мога да поздравя Милен Радоканов за това, което направи с ЦСКА, че има колектив. Благодарение на колектива, за това ЦСКА за днес победата. Ако не достигна на миньор да задържи равния резултат и да надгради след този гол? Аз пак казвам, два много леки гола получихме след изравняването, което не знам, няма, не може в малката палантерия да има футболисти свободни, които да вкарват положението, но аз смятам, че второто по време се получи един хубав двубой и показахме една прилична, приятна за гледане игра. Не съжалявате ли сега, че не се върнахте в защита след един-един? Не. В крайна сметка футбол е игра за публиката и трябва да се виждат красиви положения. И аз мисля, че това, което се видя при отбелязване на нашия гол, може да се запише в учебниците. Отбора ви обаче се намира в доста неприятна серия от мача без победа. Как ще излезете от нея? Аз вече четвърта година казвам едно и също нещо. Миньор ще продължава да играе достойно в А група. Така че не се притеснявайте. Аз не съм притеснен, продължаваме да играем и да показваме красив и футбол за хората, футбол за публиката, за да има повече хора по трибуните. Планирате ли вече зимна селекция, разпродажба в отбора? О, има спортно-технически лица, има достатъчно хора, които се занимават с това в отбора, така че може да ги попитате тях. Горе-долу и аз съм запознат с това, което се случва. Безспорно има. Работи се по селекцията, знае се кои футболисти ще бъдат освободени или продадени, така че не искам да коментирам в момента.